Здравейте! Сряда е време за бизнес, време за пари. С приближаването на края на годината обичайно решаваме да правим равносметка на 12-те месеца. Какво сме постигнали, какво сме изгубили и намираме ли се там, където искаме да сме. Долу-горе същото правят инвеститорите и бизнеса, долу-горе и ние в предаването се опитваме да дадем този обобщаващ поглед. През последната седмица се засилиха коментарите, че доларът е сред може би най-губещите за тази година, а може би дори и за до година. На няколко пъти го видяхме да пропада, а общо спадът е с 12%. И прогнозите са световната валута да продължи да се обезценява. Туризмът и пътуванията продължават да търпят огромни загуби. Авиопревозвачите също търпят загуби. Луфтханза обяви, че съкръщава почти 30 000 служители. У нас, заради втората вълна на COVID, все повече хора са притеснени за работните си места и са предпазливи как да планират финансите си. Като прибавим, че една немалка част от антикризисните мерки се бавят, фирмите са поставени в още по-затруднено положение. Сега обръщаме внимание на задълженията ни. Една от фирмите за събиране на вземания у нас, Frontex International, направи проучване, което показва, че страхът от нарастващия брой заразени с COVID прави хората все по-нежелаещи да плащат задълженията си и това едва ли ще изненада някого. Според компанията, всеки нов обявен случай на COVID води до 75 лева по-малко плащане. А средният размер на необслужваните кредити в страната е 2218 лева, като най-високи задължения имат живеещите във Варна, а най-малки са тези от Северозападна България. Расте броят на хората, които се затрудняват да плащат задълженията си. През ноември това са 34% от потребителите, за разлика от февруари, преди пандемията, когато този процент е бил 15%, а нежелание да плащат, притеснени от развоя на събитията, имат 18%. Сега, за тенденциите при кредитирането и какво следва и как да управляваме по-добре финансите си по време на криза в следващите минути ще разговаряме с госпожа Лилия Димитрова. Здравейте! Здравейте! От това проучване, което сте направили, къде в страната хората най-силно са задлъжняли? Бързам да кажа, че това е проучване на компанията, която аз управлявам. Не е валидно за целия бранш, за целия сектор. Така че една извадка от информация и също така, че тази информация се променя. Ние както на ниво компания, така и на ниво индустрия правим такъв тип проучвания два пъти в годината. Така че това проучване този път сочи стандартно София като мястото с най-голяма задлъжнялост на населението, което е абсолютно нормално. Не изненада, да. Най-големия град в страната, най-много население, най-силна икономическа дейност. След това мога да кажа Варна-Бургас и съответно градовете от Северо-западна България. Но там са май по-скоро като количество, не толкова като суми. Да, там има една специфика. Поради нивото на безработица и изобщо икономическата ситуация в този регион на страната, се наблюдава това, че повечето кредити са така наречените бързи кредити или от микрокредитиращи институции, не са толкова много банкови. И поради тази причина стойността на самия кредит е по-малка. Това е причината те да са повече на брой, но да са на по-малка стойност. На по-малка. Какви задължения най-често покриват хората, особено сега по време на криза и съответно вие какви задължения най-често пък трябва съответно да изчиствате? Това е една тенденция, която така се задържа години наред и която е много позитивна. Основната част от задълженията са към банки, което е добре поради няколко причини. На първо място това означава, че населението има достатъчно добър кредитен рейтинг, така че да може да мине през бариерите на банките. Това обаче и да може да получи кредит от банк. Означава ли, че не теглим толкова бързи кредити по време на кризата? По време на кризата тенденцията с банките се запази, т.е. те имат най-голям процентен дял. На второ място обаче са бързите кредити. Имаше едно известно изоставане на кредитирането през второто тримесечие на годината, но много бързо те наваксаха и през третото тримесечие данните сочат, че така наречените бързи кредити са кредитирали повече спрямо третото тримесечие на миналата година. Тоест, можем да очакваме, за съжаление, в четвъртото тримесечие да видим запазване на тази тенденция, така ли? Очаквате ли това?
Това, което наблюдаваме е, че кредитирането не спира. Има по-високи бариери, по-високи очаквания към кредитополучателите. Да, банките основно от страна на банките. Критериите. Да, но трябва да кажем и да сме честни, че банките са ликвидни и стабилни. Те искат и кредитират. Поради тази причина аз лично бих очаквала да се запази този тренд към увеличено кредитиране и последното 3 месечи. Още повече, че стандартно за финансовата индустрия и за кредитодателите и за нас, фирмите за управление на вземания, четвъртото тримесечие е винаги най-силно. Така че очаквам тази тенденция определено да се запази. Но пък от друга страна, във въпросното проучване, което сте направили, се казва как със всеки нов заявен случай на заболяло и на заразен от COVID, хората да. Стават все по-притеснителни и понеже не знаят как да управляват добре, може би, средствата си, всъщност отказват и да плащат. И нарастват броят на хората, които отказват да плащат задълженията си. Да, всъщност ние направихме един модел. То не е проучване, то е моделиране, статистически модел, който показва, ако днес, спрямо вчера, има увеличен брой заболели от COVID, което как има. Това се отразява и кога се отразява, има ли лаг в това отражение на плащането и цялостно на настройката на потребителите. Това, което видяхме ние, е една статистически коректна информация. Процента грешка е 3,5%, т.е. статистически валидна информация. На база на няколко стотин хиляди клиенти, които ние имаме в нашия портфел, че лагът е 10 дни, т.е. има забавяне с 10 дни и на увеличение с един заболял се намалява плащането с 75 лева. Което означава, че ако днес прямо вчера има 1000 повече заболели, то ситуацията е доста драматична след 10 дни. Това е материално, като плащания. А как хората всъщност от тук нататък, когато е много по-трудно да прогнозираш какво ще се случи след един месец, а какво говорим за след 3 месеца, да управляват по-добре средствата си. Тоест, ако имам няколко кредита, било потребителски, ипотечен, а може би и бърз кредит, е по-добре да ги обединя или по-добре да ги оставя и да ги плащам всеки един по-отделно? Аз винаги съм съветвала да бъдат обединени задълженията поради няколко причини. На първо място, обединение на задълженията означава заради по-голямата сума, която ще се отпусне, по-добри условия по кредита. Това обаче е валидно за една извадка от обществото, която могат да си позволят банков кредит. Т.е. биха били одобрени за банков кредит и то по-голям. А ако техният кредитен рейтинг, защото те не са плащали с течение на времето, е влошен, то те малко трудно биха могли да си позволят обединение на задълженията. Ако обаче нямат, да речем, те или техни близки имот, който могат да заложат и да вземат ипотечен кредит към този имот. Съответно, дай да бъде залог. И по този начин да вземат по-добър кредит при по-добра цена, по-добри условия. И много е важно, когато се договаряш с една банка, да договориш условия, които можеш и знаеш, че в рамките на следващите 6-8 месеца минимум ти можеш да спазваш. А не сега се договаряш, подписваш договор, не знаеш какво подписваш или не те интересува безотговорно, след което просто спираш да плащаш. А за колко време е добре да имаме предвидени средства по време на криза, пак правя уточнението, когато покриваме, да речем, по-голям кредит? Правилото по време на криза е, че трябва да имаме средства за така малко по-дълъг период от време, отколкото когато не е криза. Тоест, ако преди кризата съветвахме да имат пари за около 3-4 месеца, сега 6-9 по-скоро. Да. Това пак казваме към момента на подписване на кредита. Така или иначе, по време на криза всичко е доста динамично, трудно прогнозируемо и трудно можем да кажем дали ще имаме пари след 6-9 месеца, но поне да имаме някаква видимост. Това беше за хората, които са физически лица. Ако трябва да обърнем от другата страна обаче, все пак имате наблюдение върху финансовия сектор. Банките им се налага все повече да провизират. Според вас това, което предстои с оглед и допълнителния мораториум от още 3 месеца, което се дава възможност, какво ще видим следващата година? Това, което всъщност знаеш, че сутринта
преди обяд имаше един финтек ивент, който организирахме, имаше участници от банка. И това, което говорихме с колегите, беше, че сме спокойни за първото 6 месече, за първото полугодие на годината, поради простата причина, че първите 3 месеца са сигурни, има мораториум, могат да се допредоговорят кредити, условия. Да. Много малка част от мораториумите започнаха да изтичат сега септември-октомври месец, след което след март месец има още 3 месеца, в които кредитите дори да спрат да се плащат, не са в една специфична графа с много дълъг срок на неплащане. Това са различни бъкети, които се репортват в Централния кредитен регистър. Въпросът е какво правим след това? Въпросът е какво правим след това и според мен след това ще започне да се увеличава делът на кредити, които са необслужвани, да се обслужват, да се изплащат и така нататък. Важно е да кажем, независимо от това има-няма мораториум, има-няма криза, всички кредитиращи институции са готови да предоговарят. Това е валидно и за банките, това е валидно и за фирмите и за управление на кредити. И въпрос на пресечна точка на условията и на изискванията. Със сигурност трябва да има win-win ситуация, за да може да има бизнес. Благодаря много, Лилия Димитрова в Бизнес.бг. А сега, какво се случва с икономиката ни? Един от най-точните измерители можем да намерим в данните на Агенцията по вписванията, които са красноречиви. 8158 фирми са спрели да работят до края на ноември тази година или са влезли в фалит. На годишна база в тази пандемична година дори имаме с 8% по-малко фирми преустановили дейност. Звучи дори положително, само че има едно голямо «но». Само за третото тримесечие фирмите влезли в несъстоятелност са с 60% повече спрямо същия период на миналата година. Освен това, до момента имаме и 24% по-малко нови фирми, като поредно негативно отражение на COVID. Къде е пресечната точка между тези данни и антикризисните мерки? Една от най-чаканите, но и най-бавните мерки е тази за микро и малките фирми, които получиха помощ до 10 000 лева. А знаете, още пролетта мярката беше пусната. 6 месеца по-късно, през септември, все още имаше одобрени фирми, които не бяха получили помощите. Сега, 7-8 месеца по-късно, мярката вече може да кажем, че е стигнала до всички. Но икономическият министър обяви, че мярката ще се разшири, така че още 6 000 фирми, които са останали неодобрени, да се възползват. В края на годината сме вече, мярката все така се оказва неразширена. Дарин Стойков включваме сега, срещали сме ви с него и преди, той е собственик на малка пекарна в центъра на София и не беше сред първите одобрени по мярката. Сега може би чака и втори шанс. Добър вечер! Добър вечер! Господин Стойков, кажете ни от пролетта до сега, как оцеляхте, с колко намаля оборота ви и изобщо как се справяте? Ами оцеляваме благодарение на редовните клиенти, които имаме, на хората, които не сме им първа грижа, но по някакъв начин са ни заобичали и идват един-два пъти седмицата да ни подкрепят. Буквално някои тях си го казват директно. Иначе спадовете са драстични. Ноември месец, спрямо ноември миналата година, повече от половината. По-малко оборот. А успявате ли да плащате заплатите на своите служители? Изобщо как се справяте? Ние сме микропредприятие, служителите са двама човека и половина. Да, на тях плащам, на себе си не съм плащал заплата, не знам от кога. Не помните от кога? Не. Не ви одобриха първия път по тази мярка с помощта до 10 000 лева. Каква беше причината? Не отговаряхте на критериите? Причината беше така нареченото затруднено положение, което е по една директива на Европейски съюз, на Европейска комисия, съотношение между финансов резултат и капитал. Много са фирмите, които не са одобрени по критерия затруднено положение. И управляващия орган на 8 октомври, държа да кажа датата, защото е точно преди 2 месеца, на 8 октомври каза, че ще се промени изискванията, защото ще вкарам още една дата. На 23 юни Европейска комисия е казала, абе на тия са затруднено положение, ако вече не са в несъстоятелност, може да ги подпомагат. Тоест от юни до октомври оперативната програма мисли,
От октомври до вчера и до днес тя продължава да мисли, защото продължава да няма промяна на условията. Тоест ние продължаваме да не отговаряме на условията. Но вие ще кандидатствате в момента, в който схемата бъде отворена с тези допълнителни 52 милиона лева. Ние се свързахме с Министерство на икономиката. Те все още казаха, че нещата са в процес. Ще кандидатствате ли? Значи, правя едно уточнение. Това не са допълнителни 52 милиона. Това са 52 милиона, които им останаха нераздадени. Защото мярката беше първоначално обявена като 175 милиона, в последствие беше увеличена с 50 милиона. И те успяха да раздадат с 52 милиона по-малко. Това не са нови пари. Те просто искат да преразгледат в момента всичките, дето не са ни разгледани, дали да ни дадат, т.е. някакво нежелание там за помощ, виждам аз. А бихте ли кандидатствали по новата мярка, пък, която бяха обявили за оборотите с до 20% покриване? Ако, разбира се, там пък отговаряте на критериите. Еми, ние сме с повече от 50% спад на оборота. Ако можем да кандидатстваме, ще бъдем един от първите, които ще в момента, в който я отворят. Което не гарантира кога ще я затворят, кога ще я оценят, кога ще сключат договори, кога ще финансират. Това просто може да отиде и май месец до година. А с последното частично затваряне, оборота ви как се движи и съответно, ако не отворим, грубо казано, на 21 декември, вие къде се виждате? Значи ние на 21 декември, аз знам, че няма да отворим. По начина, по който следа всеки ден данни за заболели, данни за нови случаи, ние на 21-ви нас няма да ни отворят. Няма да ни разрешат да пуснем клиенти вътре. Много е тъжна ситуацията, но това е положението. Никъде не се виждам. Всеки ден е подарък. А иначе последните седмици, да, как се справяте с последното частично затваряне? Оборота ви как е? Наполовина. Наполовина на това, което нормално в този период ние правим, защото да, има коледни празненства, някакви лични поводи, именни дни. Ние сме понякога подизпълнител на кетеринг фирми за коледни фирмени партита. Цялото това нещо го няма. Добре, благодаря ви. Благодаря ви, Дарин Стойков в Бизнес БГ. Пандемията се заигра с страховете на всички нас. В твърде необичайната година станахме свидетели на твърде необичайни решения, действия и идеи. Затова сега ще ви срещнем и с една необичайна пазарна ниша. Българска фирма проектира и изгражда частни бункери. Отвъд океана нарасна интересът, знаем, особено на по-богатите хора, да купуват частни бункери, за да се чувстват и по-защитени, особено по време на пандемията от коронавирус. Има ли пазар у нас обаче? Какво е проектирано до момента и кой изобщо проявява интерес в България към тази ниша и към този продукт? Сега в студиото тук е Десислав Панов от Бункер БГС. Добър вечер! Добър вечер! Кой купува частни бункери? Кой си поръчва в България? В България частни бункери, както и по света, купуват хората, които са предвидливи. Тези, които искат да бъдат подготвени и да имат един по-спокоен живот. Това са хора с ясното съзнание, че във всеки един момент те могат да изпаднат в ситуация, в която да използват бункера си. А дори и да няма такава ситуация в техния живот, това е едно съоръжение, което те оставят за семейството си. Съответно, това е един изпълнен дълг към семейството и към сигурността на семейството. А има ли интерес? По колко проекта, да речем, работите към момента? В момента работим по няколко проекта. Два от проектите ни са на частни лица, които искат да направят бункери за тях и техните семейства, които бункери ще бъдат изпълнени по всички съвременни и най-високи технологични изисквания в сферата на изграждане на бункерите. Паралелно с това работим по проект за изграждане на селище. Това е инвестиционен проект на чуждестранен инвеститор, където ще бъде затворен комплекс. Ще бъде изграден бункер в затворения комплекс и ще бъде използван от живущите в комплекса. Той отново ще бъде най-високо ниво на сигурност и индивидуално оборудване. Колко хора ще могат вътре да се обезопасяват? Или? В момента проектираме изцяло, нали, тенденцията каква ще бъде. Порядъка е някъде между 15 до 20 семейства. Но извън това, че го правят хора, ваши клиенти са хора, които са предпазливи, това са и хора със сигурност, които имат по-високи, разбира се, и финансови възможности. Колко долу горе варира, първо като време, да се изгради от А до Я, един частен бункер?
и колко струва средно? Тук може би ще ви изненадам в концепцията, която ние залагаме от Bunker.bg, и тя е следната. Да, хората, които изграждат собствени частни бункери, са хора, които имат малко по-големи възможности. Точно поради тази причина ние преминахме в един по-различен етап и в момента сме в разговори отново с чуждестранен инвеститор за изграждането на бункер за много наброй лица, където ще бъде споделено пребиваването и всеки ще има възможност да закупува за себе си, за семейството си отделно място или да го найма за определен период от време. Това е възможност, която хората с по-ниски доходи ще могат да имат достъп до бункерно съоръжение, което да ги спаси в определена ситуация. И да речем, ако искам да го ползвам за 3 или 6 месеца, това ще... ориентирайте ме колко ще струва. Точна цена на това колко ще струва в момента не можем да дадем, поради това, че определенето на цената зависи от много фактори, от много компоненти. Зависи от локация, местоположението, което ще бъде определено дали отговаря на съответните изисквания и заплахите, нивата на заплахите, които трябва да покрие. Съответно, броят на хората, които ще го ползват. Колко е... Ние не можем да определим цена на квадратен метър, както го правят строителите на апартаменти и ново строителство. Но колко е минимума, който, да речем, аз мога да дойда при вас и с ограничения, да речем, финансов ресурс, който разполагам, мога да поръчам? Долу-горе, за да кажем, и колко че... е максимумът, макар че максимум едва ли има. Да кажем, че можете да си позволите апартамент в София. Съответно, ще може да си позволите и един бункер, да не казвам, нали, повече места в един общ бункер, когато става въпрос за много наброй лица. Разкажете ни с пример по някои от проектите, казахте, които в момента разработвате. Кога ще започнете? Споменахте в предварителния като разговор. Като цяло в момента сме в процес на проектиране на два индивидуални проекта, които имаме очакването да започнат след нова година. Сега точно как ще е периода, зависи от съответните документи, които трябва да бъдат набавени. Колко големи са те? Единият ни проект е за около 230 квадратни метра, индивидуално обзавеждане, проект, който е напълно съобразен с нуждите на лицето, което иска да го ползва, другият е малко по-малък. Има ли някакви по-специфични нужди, да речем, които клиентите ви се обръщат към вас? Все пак става въпрос. То си един вид частно жилище това. Значи, когато става въпрос за бункер, който е напълно индивидуално оборудван, ние покриваме абсолютно всички критерии за физическа защита на съоръжението. Съответно, се грижим и за психическата такава, защото е изключително важно, когато настъпи дадено събитие, ние сме отдолу под земята, при преминаването на кризисна ситуация да излезнем в едно психическо устойчиво състояние, да продължим напред, защото една криза винаги ще премине, както е показала историята. И вътре с тогава с какво ги оборудвате, ако говорим? Има за... абсолютно всякакви нива на оборудване, като игрални зали, като боулинг зала, като вътрешно стрелбище. А има ли като... минимален престой? Минимален престой... Мога да направя следното сравнение. Бункерите, които се правят по света, са предвидени за престой от 2 дни до седмица, 2, максимум 3. Нашите, за сравнение, са проектирани да издържаме при минимално оборудване 6 месеца, при допълнителни инсталации и съоръжения за сигурност, можем да достигнем до над една година пребиваване, което при един апокалиптичен сценарий буквално преживяваме една ядрена зима. А вода? Тук сме предвидили абсолютно всички необходими съоръжения. Нашият бункер е от най-висок клас, на най-високо ниво на защита, като има множество пречиствателни системи и станции, мониторингови системи, съответно много датчици и сензори, които ни подават информация, която осигурява пълна автономност на живот на съоръжението. И съвсем бързо на финала да ни кажете долу-горе къде се позиционират, извън големи градове, по-скоро около малки населени места? Бункерите като цяло могат да се позиционират в селищни, крайградски и дори градски райони, като тук, разбира се, в основата един от основните компоненти е местоположението и нивото на заплахите, които трябва да бъдат предвидени. Разбира се, изграждаме го в основите на устояща се къща, в двора на изградена вече къща или на съвсем отделна локация, като основният въпрос тук е нивото на защита, което иска клиента и ресурсите, с които разполага, за да осигурим това ниво на защита. Добре, много ви благодаря за това благодаря участие. Следващата сряда отново сме на линия, както винаги ви казваме, да коментирате и критикувате най-вече на Facebook страницата ни. Бъдете здрави и до скоро!